След поредица от безрезултатни протести и неизпълнени обещания от страна на Министерството на регионалното развитие и благоустройството, от шуменската фирма заявяват намерения за нов протест, в опит да потърсят парите си и готовност за преминаване към гражданско неподчинение. Не може една институция, каквато е МРРБ, да излиза, да хвърля ни думи, да казва ни обещания, а в последствие да не се изпълняват и не стоят зад обещанци. Какво възпитаваме ние? Какви деца, какъв народ, какво очакваме, когато институциите казват, обещават, а не изпълняват обещанията си. Над 800 служители са с забавени месечни възнаграждения, а фирмата вече изпитва невъзможност да осигури плащанията си към доставчици. Прекалено дълго време мина. Нашите доставчици вече са блокирани всички. Ние сме пред спиране на ток отново, така че ние нямаме повече никаква търпимост и ще продължим с протестните си действия. В сряда пътните строители от Шумен организират нов протест в София пред Регионалното министерство, което им дължи 37 милиона лева за ремонт на магистрала Тракия.